Защо смело мога да заявя, че моето обучение химия и физика в маникюра е единствено по рода си и мога да го нарека авторско. Въпреки наличието на две подобни обучения на известни имена в световен план, които преподават химия и физика в маникюра. Първо ще ви кажа, че всички ние, които даваме тези знания, стъпваме на знанията, предоставени ни от Дъг Шун. Този човек, който има тридневно подобно обучение. Но неговата концепция няма нищо общо с моята. Другият преподавател, това е Виктория Клопотова, която също стъпва на знанията на Дъг Шун, но никой в България не си позволи да каже, ама тя е копирала обучението на Дъг Шун. Но всички скочиха и казаха, че аз съм копирала Дъг Шун или Виктория Клопотова. Не съм. Аз също стъпвам на знанията, които имам и съм получила от Виктория Клопотова и от Дъг Шун, но истината е, че знам това, което на мен не ми е харесало в техните програми. Изчистила съм го и съм създала нещо съвсем различно. Единият има обучение 3 дни, а другият само няколко часа. Нали не си мислите, че за обучение 3-4-5 часа аз мога да запълна програма от 2 дни? Освен това, аз имам цял един ден посветен на практическата част и салонната работа. Така че очаквам